Да, хора, аз съм Боби и добре дошли в канала ми. В днешното видео ще играем на Brawl Stars и ще посрещнем новия сезон. Да, новия сезон, който е 35 откакто съществува Brawl Stars. Да, хора, тук малко позабрах 100 кредита и един стар дроп. И нека да започваме. Окей. Да цъкаме. Станах 17 000 купи и 550. И между другото, преди няколко дни ми се падна Legendary Star Drop и ми се падна героят Лари and Loli. Пръстъках го, не е нещо особено, но може още, да, може още. И айде да започваме. Първо ще игра с моя любим герой Пайпър. Няма как да играем без него. Да. Окей. Тези мисля, че ще ги бия. Така мисля. Окей. Добре, тук няма никой. Там има някой. И роботите. Да. Ей, замага да я убия тази. Окей, бяга. Окей, хора. Добре, давай Кенджито да я убие, Давай Кенджито. Добре. Чай сега, тук ще помогна на Бибито. Окей. Явно вече сме приятели с Биби. О, някъде има робот. Ще има робот. Това не ми харесва. Оле боже. Защо? Не бе, хора, защо бе? Много съм зле, хора. Окей. Минус една хора. Вече с който да игра с Пайпър, просто много ме бият. И просто не мога да игра с него вече. Ще игра с Dynamite. Окей, хора. И между другото, докато ми се зарежда, не забравяйте да се абонирате за канала ми и да цъкнете лайк бутона, защото вече станахме 22 абоната, така мисля. Да, което е доста добре. Ще стигнем скоро, ако продължавате така. Да. Ще има и видео с видеа и с друг ютубър. Бан, замразих тай. Окей. Перфектно. Да. Ще го Не. Мале. Някаква малко. Какво ми става? Хора, окей. Трябва много се стегна. С кой да игра с Макс? Окей. Добре, хора. Тези ще мога да ги бяха. Няма да има проблем. Окей. Мали, този скин е много готин. Падна ми се от Legendary Star Drop още един. Често. Това не ми харесва. Тук има Surge и Dynamite и всичко е уникално. Зле. Окей, избягах им. Супер, GG. Мисля да бъда малко по-внимателен и да не напада много. Окей, 4 човека, GG. Мале. Трябва да убием Гел. Ей, биха робот. Добре, Гел е мъртъв. Добре, и Уил. Окей, останахме 3 човека, защо към мен? Аз тук се мушкам. Dynamite е тук, да му се не види.
Дайнамайт е тук. Оу. Окей. И робота отново е към мен. Защо? Опа, Дайнамайт. Айде, първо място. GG, хора. 13 купи. Супер. Перфектно. Печелим купи. Така и трябва. Сега, следващия герой, с който ще играем е... Айде, ще играем с Дарио. Че доста време съм играл с него. И... да. Окей. Добре, сега да видим какво ще стане тук. Окей. Бам. О, Пени. И тази видео направо много ме дразни. Сега ще разкажа. Има Пени. Не бе! Моля те, Пени, пощади ме. Махни се, не. Също така мога да бягам. Избягах. Yes. Мачкай. Пенито много искам да я убия. Няма къде да бягаш, Пени. Бам. Добре, че избягах. Хора. Чакайте, хора. Да не се ръкам. Пени, хайде да убийте. Трябва да я убият. Не, и това нови герой не знам какво. Няма да вземем, защото аз играм за мек. Тя много силна. Окей, Леона. Добре, спечелихме няколко купи. Окей, 7 купи. Добре, хора. И вече... Абе, тук малко ще направя един малък анбоксинг. Да. И хора, между другото, много се извинявам. Ако сте забелязали преди няколко седмици, че вече не качвам, защото имах проблем с YouTube. Но вече няма проблеми, ще си качвам всяка седмица по един или два пъти. Да, хора. Окей, бам. Окей. Ой, трябваше да сменя Дарио, ама нищо, айде. Този сърч. Дали да го нападна или не? Аз ще го. Ой! Хора, какво беше? Защо? Точно. Това... Работи ли се? Ох, окей, ще играм с Спайк. Добре. Да видим сега също кои комичи ще се изправи. Оле, бе, ще не смак. О, Пайпър ли е тук, бе? Добре, мъртва, окей, слава богу. Този е такъв по-добре да не се приближавам до него. Има и още един Спайк, който може да ме убие. Но аз не го искам това нещо. Далеч. Тук Спайка ме хвана в капан. Избягахме хора, окей, избягахме. Тук не знам просто как ме избягах. Това е бот. Просто спамя бутона, дали ще го оцеля, не знам. Тук той ме оцели. И Парал е тук, за да ме убие. Защо? Не. Защо? Стига, бе, хора, защо?
игра с Биби. Защото тя поне е силна. Окей. И хора, след тази игра ще ви напомня едно нещо. Окей, че саботки ще ги бия. Спраут. Маля, той за малко да ме убие. Бро. За малко да ме убие, но нищо. Петима, ще ги бия тук, просто някакво остане. Добре. Събирам си купите. Тук бот, как ще има. Окей. Отивам да ги цепя и да печеля. Тези ли са? Добре, обиша. Не. Защо? Окей, 35 ран, Биби, супер. Перфектно, 35 ран. Тук получи 1400. Бам. Хора, айде ще направя така малък анбоксинг. Бам, 100 кейта. Супер. Бам, реal. 100 крейта. Супер реal. 10 джема. Супер. Ето. Окей, хора. И между другото, за край на видеото не забравяйте да участвате в най-якия клуб. Само трябва да имате 5000 купи. Да. Боби Снайпер 3. Така се казвам и аз съм. Само с една чертичка. Това е клуба и трябва да имате само 5000 купи, затова това е нищо. Окей, хора. Ако ви е харесало видеото ми, не забравяйте да се абонирате за канала ми и да цъкнете лайк бутона. Чао и до следващия път!